И към още една тема, която фокусира вниманието в днешния ден. Черен списък, който включва варненски учители, беше разпространен от местната организация на Възраждане. Малко след това въпросният списък беше изтрит. В него са описани имена, както и работни места на учители от Варна, които са се подписали против поправките в закона за училищното и предучилищното образование. Промените в закона забраняват пропагандата на нестандартна сексуална ориентация в учебните заведения. Публикацията се призовава родители да търсят обяснение от директорите на училищата, които са включени в този списък. Преди минути дойде позиция на Министерството на образованието. В нея се казва, че в системата на образованието няма да бъде допусната никаква форма на дискриминация, репресия към учители, ученици и родители. Темата предизвика и вълна от политически реакции. Търсим позицията и на посочените учители. Всичко по случая в новините на Нова в 19.